Здравейте, драги приятели! От forsales.bg решихме да ви покажем още един кит комплект с зарядна станция Powerbank. Не знам как точно го наричам, защото прави супер много неща едновременно. Но за разлика от други, които сме ви показвали, този е малко по-универсален и прави повече неща. Хайде да го отворим и да го разгледаме заедно. Нещо, което виждаме и типично за този тип зарядни станции е, че идват с слънчев панел, който ние можем да използваме. Между другото си има краче, за да го сложим ето така и да приема от слънчевата светлина. Всъщност дори от тези лампи приема. Сега, мразя опътвания. Това е нашия Powerbank, това е батерията, но освен батерия, то си идва с вграден фенер, който е много добър за всякакви ситуации, в които примерно сменяме гума на кола през нощта, нещо се случва и трябва да светим. Окей, добър е. Вижда се, че LED изглежда доста добре, но това нещичко, идеята е ние да го заредим от контакта. Зарежда се за между 13 и 15 часа. Веднъж когато го заредим и го изключим от контакта, и отидем на къмпинг или пък го сложим в колата, за да имаме за бедствени ситуации някакъв вид осветление и ток. На всеки 3 месеца е хубаво да го зареждаме, за да не прецакаме батерията, но представете си, че сме на къмпинг, заредено е, през деня си зареждаме телефоните, вечерта си светим, на следващия ден просто му включваме соларната лампа, която между другото тук светна една лампичка за това, че зарежда, дори в момента, защото ако е наклонена надолу изгасва, която е насочена горе, веднага светва червената лампичка и започва да зарежда. През деня, когато нямаме нужда от осветление и тем подобни неща, зареждаме тази батерия, докато сме на къмпинг. Естествено трябва ни хубаво слънце, слънчев ден и така нататък, но дори да е облачно, пак зарежда. Въпросът е, че не е толкова бързо и не е чак толкова мощно. Все пак има някаква логика в това нещо. Колкото и да е добре направено, не прави магии. Така, заредили сме го. Какво друго можем да правим? Първо ще започна от най-стандартните неща. Един куп зарядни за различни телефони. От micro USB, mini USB. Това изглежда като за лаптоп, но едва ли, защото е 5 V. Това е за старите Nokia. Абе, има си доста видове зарядни кабелчета, но в крайна сметка вие най-вероятно просто ще се включите зарядното за телефона ето тук, в USB-то, и ще си го зареждате, докато сте на къмпинг, на риба, на палатка или пък тока у вас е спрял. При всяка една от тези ситуации можете да го направите. И все пак имайте предвид, не забравяйте колко е мъничко това нещичко, имайте предвид нещата, които можете да правите. Да, можете да заредите телефона. Освен това, нека продължим с типичните неща и стандартните. Имаме три кружки, които ние можем да свържем. Сега няма да разпъвам кабел, но така като гледам минимум 5 метра кабела на всяка кружка и можем да ги включим. Оп! Можем да ги включим трите едновременно или само тези, които реално ни трябват в момента, за да не хабим ток. Представете си, че сме с приятели, няма да сме такива егоисти, само ние да се светим. Реално, ако сме три палатки или дори 4, може това да бъде в едната палатка и всяка кружка да бъде в друга, така че ето, от тук имаме светлина за едната палатка, за втората, за третата, за четвъртата и четирите едновременно всъщност работят. Ето, виждате, всичко едновременно работи. Да, със сигурност, ако всичко свети и решите да зарежете телефона, няма да стане много бързичко, това ви го гарантирам. Но също така ви гарантирам, че когато стане сутрин и се свържете този слънчев панел, естествено през деня няма какво да светите с тези кружки, това нещо ще се зареди за 13 до 15 часа, пък и повече да го оставите няма проблем, все по-добре. Когато дойде вечерта, пак си имате светлина. Не е ли яко това нещо? Какво можете да зарежете от тук? Телефон, фенер, допълнителен фенер, ако имате, всякакви други джаджи, които работят с USB зареждане, които всъщност в днешно време въобще не са малко. Дори смарт часовник, ако носиш, може да се го зареждаш тук. Няма никакъв проблем. Особено ако вземеш един USB хъб с, да речем, 3-4-5 гнезда допълнителни, ако не са много мощни нещата, всъщност можеш да ги зареждаш от тук и като цяло си е голям плюс, защото
Вижте какъв е размера на цялото това нещо. Но, споменах, че можем да зареждаме фенери. Добре, какви фенери можем да зареждаме? Обърнете внимание. Всъщност, това нещичко си идва с челник. Идеята е, че представете си, че отиваме в гората, за да търсим дърва, защото нашите приятели в палатките представяме готвя. Да речем на огъня, правят кебабчета, а ние трябва да намерим още дърва, за да продължи да гори огъня и да можем да се топлим. Сега, да, естествено, че можем да светнем с това, само че трябва да го носим, а имаме опцията да го закачим на колана си, това нещо го монтираме на челото си, благодарение на тези презрамчета тук, да го монтираме като един най-обикновен челник и да го насочим. Не, аз мога да го развържа, просто не ми се занимаваше, но айде сега, ако някой се казва това пък как работи, ще го покажа. Само ще го захвана за шапката си, защото в момента точно не ми се връзват разни такива джаджи. Опа. От тук ги прекарвате през рамките, слагате го и якото е, че можете да насочите надолу, нагоре. Може да се дигне нагоре, може да се насочи съвсем надолу. И това нещо да го закачите, примерно може да бъде в раница или нещо такова. И си имате челник, с чиято помощ реално светлината ви е там, където, на където вие гледате. Това е плюса. Като естествено, че можем да светим с тази светлина, просто трябва винаги да я носим и да я насочваме на някъде, което не е толкова яко. В случая обаче, обърнете внимание колко светлини имаме. Имаме 4 светлини, плюс вграден фенер, плюс слънчево зареждане, зарядно за телефон и това нещо, което естествено можем да го заредим в контакта или в колата. Между другото имаме и такива джаджи, които са трансформатори, включвате в колата, в запалката на колата трансформатора, той прави 220 В напрежение, оттам докато пътувате, зареждате тази джаджа. След това вече се използвате със слънчев източник. Казах го, измислих го. Да, като цяло е готино. Тук имаме инструкции, които казват примерно с една крушка колко часа ще издържи, с две крушки колко часа ще издържи. Ето тук е описано. С една крушка издържа 15 часа. 15 часа може да свети, ако използваме само една крушка. С две крушки 8, с три крушки до около 6 часа. Добре, като цяло 6 часа, въобще не е малко време, имайки предвид, че ако е станало нощ и вече сме загасили огъня и сме се прибрали в палатките, 6 часа си светим, извинявайте, ако щетеш подигото на палатка, е по-добре го направи през деня, не през нощта. Но въпреки това 6 часа си е супер, защото на следващия ден, като се заредиш, имаме още 6 часа през нощта, говорим за 3 палатки, примерно с 3 кушки. Но имайте предвид всички тези типични случаи, в които спре тока. Има някакъв проблем с тока. Колко време ще сме без ток, е откъде да знаем. Еми, имаш си вкъщи нещо, което можеш да дава ток и светлина и заряд за телефона неограничен период от време. На практика. Просто защото се зарежда от слънцето. Сега, ако спре и слънцето, най-малкият ти проблем ще бъде дали ще заредиш телефона, така че, нали, за това няма да говорим. Обаче, като цяло си подсигурен. Е, драги приятели, това беше видеото за днес. Ако ви е харесал продукта, моля ви, кликнете върху линка за него, защото ще ви се отвори уебсайта на forsales.bg, където можете да видите всякакви детални характеристики, които аз нарочно не ви чета тук, за да не става скучно видеото. Обаче можете да видите колко време се зарежда, колко време издържа, колко волта е, колко вата е, колко ампера е, всякакви такива истории. Така че, до следващия път. Чао!